Аспиринът е едно от най-старите лекарства. Използва се главно против настинка и грип, главоболие, мускулни и ставни болки. Напоследък прави впечатление, че аспиринът се препоръчва като лек за сърце и за разреждане на кръвта и се препоръчва да се приема ежедневно. Какво става обаче? Наблюдават се случаи, при които се получават киселини в стомаха и стомашен кръвоизлив. Ацетилсалициловата киселина, която е основна съставка на аспирина, разболява стомаха. Затова лекарите, преди да предписват аспирина като обезболяващо средство и като цяр за сърце, сериозно трябва да се замислят и да попитат болния какво е състоянието на стомаха му. И да не се препоръчва ежедневна употреба на аспирина, да бъде престен. В някои случаи да се изписва аспирин само като крайна мярка. Искам обаче да обърна вниманието ви към използването на аспирин за консервиране на туршии. Това е един добър български навик. Чрез туршиите ние можем да поемаме безвредни дози аспирин. И все пак, когато чуете думата аспирин, внимавайте.